Днес от 11 часа ППДБ ще върне папката с проекто състав на кабинета и сме на път да имаме правителство. В него за първи път у нас ще има ротационни премиери, преобладаващ брой експерти и само няколко политически имена. На Асен Василев, Мария Габриел и Атанас Славов от ДБ. Кои са подводните камъни обаче и ще издържи ли кабинета 18-те месеца, които си начерта? Коментираме сега с Мария Матеева Казакова, консултант по стратегическо планиране на политиките на Европейския съюз, която включваме от Великобритания. Здравейте! Добро утро! А в студиото е Павел Вълчев, социолог от Alpha Research. Здравейте, здравейте и на вас! Бъдещият кабинет има много недоброжелатели. Виждаме оттегнатите отношения с президента, главния прокурор също се намесва в целият този разговор. Та ще оцелее ли на тези бури? Това е всъщност въпрос. Дали ще оцелее, но аз смятам, че към момента това пък по-скоро изиграе една спотяваща роля, в смисъл такъв, че когато има атаки от всякъде, това по някакъв начин мотивира политическите играчи, в случая продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС, за да съставят едно такова правителство. Колко ще издържи, разбира се, тепърва предстои да видим, но така или иначе аз очаквам към момента, бих могъл да кажа, че моите очаквания са свързани поне в началото, а по-сериозните конфликти, ако щете скандали, да са отвън към управляващата коалиция, въпреки че не иска тая дума да се използва, отколкото да има вътрешни противоречия. Такива ще има, но аз смятам, че те ще бъдат туширани, както и сега виждаме в последните дни и седмица, в името на това да има такова управление. А иначе ще има достатъчно атаки отвън и виждаме, че има и откъде да идват тези атаки. А госпожо Казакова, от какво ще зависи продължителността на живота на този съюз? Ами вижте, интересно е, че атаки отвън ще има, но едва ли и отвътре ще бъде толкова спокойно, защото това е един съюз с вграден динамит. Това са две партии, които са създадени да се самоотричат, които ще трябва и да участват отново най-малко на местните избори като конкуренти. Това е нещо, което неминуемо ще създаде така антагонистични процеси отвътре в самата трудно скрепена структура. Да оставим на страна, че е така твърде сложно дори за умели представители на българския политически живот, за които така нивото на допустим цинизъм вече изключително високо, ту да изчегъртват, ту да препират някого. Всичко това ще доведе неминуемо до значителни процеси, които ще наблюдаваме в следващите месеци. Лена Бориславова вчера каза, че доверието между партньорите на практика остава. Недоверието между партньорите остава. Как се управлява, когато нямаш доверие на партньора, с който си? Управлява се трудно, но можем да го разглеждаме от позитивна гледна точка, в смисъл такъв, че ще има още по-силен контрол, освен отвън. Освен от обществото, взаимно. Ще се дебнат и при някакви по-резки движения. Ще има реакция първо и отвътре. Това, разбира се, е една хипотеза, която ще видим дали ще се случи. Така е, нямат си доверие. Те си го казват, че нямат доверие помежду си. Това е една много трудно управление, което се очертава. Ще има своите подводни камъни, но мен ми се струва, че това е по-скоро национално отговорната позиция, а от строго партийни интереси е ясно, че не е това най-добрия вариант и действително ще има такива напрежения и в двете партии, особено в Продължаваме промяната Демократична България. Такива напрежения ще има, но в името на това все пак страната да започне да решава кризите, за които много говорим, финансова криза, енергийна криза, политическа криза, правосъдна криза, ние непрекъснато институционална, ние влизаме от криза в криза. Така че, и ако ми позволите да цитирам и едни данни на Alpha Research от миналата седмица, след последния скандал, след поредицата от скандали, нали? Последния скандал беше, въпреки че вече е трудно да се каже кой скандал последния? Е последния, но след като изтекаха записите от заседанието на Продължаваме промяната, след този скандал зададахме въпроса как според хората трябва да се реши политическата криза и 66% казват чрез създаване на редовно
правителство от този парламент, а 32% са, че трябва да се отива на избори. Тоест продължава да доминира това желание и очакване в българското общество да има редовно правителство. В смисъл това е пък позитивния така импулс за старта на това управление. Госпожо Кацакова, имате ли притеснение около гласуването в зала на този проектокабинет? Вижте, обратите са толкова непредвидими в последните не само дни, месеци, така и години, имайки предвид, че от 2 години насам България е в такова положение. Така че ние можем да очакваме изненади до последния момент. Още повече, че става въпрос за една по същество компроматна война. Ние така сутрин се събуждаме с нови разкрития, не за друго, а за това как по същество функционират реалните механизми, които движат българската политика. Тоест ние не можем да бъдем убедени, че нов запис няма да изтече, няма да осветли нови факти около сформирането на едно такова мнозинство, които след това отново, тъй като виждаме, че се изчаква няколко дни да се отложат нещата, няма да трябва да се оставят отново на идеята. Но така или иначе, смятате ли, че този съюз между първите две сили, между ППДБ и ГЕРБ, ще ни легитимира пред европейските ни партньори, защото точно евроатлантическата коалиция, за която толкова много се говореше, се случва? В известен смисъл има някакъв опит основните приоритети на страната да бъдат решени чрез една такава коалиция. Същевременно обаче тя не би могла да измие образа на България, най-малкото защото интересните, да кажем, кадрови идеи, които в България се считат за новото лице на една такава коалиция, са твърде спорни. Виждаме лицето на госпожа Габриел, която така беше представена за лицето на морала, лицето на знанието. Веднага след това се разбра, че става въпрос за човек, който така си е приписал научна степен, за да стартира самата си научна кариера. Тя отрече това твърдение. Каза, че е проверявана многократно и от европейски институции, че не си е позволявала такова нещо. Не, на национално ниво пред собствените си избиратели, които я издигат за първи път за евродепутат, тя прави точно това. Това е старта на нейната кариера, т.е. ние виждаме така ни отново липсващи морални устои, а компетентността също е под въпрос как е придобита. Господин Вълчев, да включим и вас в този разговор. Виждате ли проблемни имена в този проектосъстав? Експерти са, това беше и желанието да бъдат експерти, далеч от политиката, само 3 политически лица. Така е, това беше и заявката. Аз смятам, че това правителство все пак е между първите две политически сили. От тази гледна точка все пак легитимността е безспорна. Сега от кадрова гледна точка ние и тепърва ще видим, нали, за какво става дума. Асен Василев остана като финансов министър. Така че това за мен по-скоро предстои, но аз не бих поставил под съмнение така или иначе към момента легитимността и как стоим навън. Ние по-добре от това не виждам как може да стоим в момента между първите две политически сили, които са европейски и натовски настроени. Да ви кажа, към момента не виждам по-добра формула, която може да бъде. С заявка и за конституционна реформа. Точно така. Точно. Христо Иванов каза, че трябва да бъде преосмислен модела на служебните управления, така че занапред да не се допуска възникването на такъв квази-президентски режим, каза той. Тоест депутатите се канят и да урежат правомощията на президента. Ще има ли ответен удар от Радев според вас? Очаквате ли такъв? Най-вероятно ще има. Когато ти отнемат някакви права и такива ползи, които си имал, разбира се, че ще има. Той правилната посока ли е това? За мен по-скоро правилната посока е парламента да може да излъчва правителство, а не да се отрежат всички варианти изобщо да имаме правителство, тъй като служебните правителства са в такива кризисни ситуации и по-скоро трябва да имат временен характер. Те така са и замислени. И това, че те се превърнаха в нещо по-устойчиво в нашата политика, бих казал, че основната вина пада върху парламентарните политически сили. Какъв отговор очаквате от Радев обаче? Какъв отговор имате предвид на такива мерки?
Трудно ми е да предположа какъв ще бъде отговора, но така или иначе размяна на остри реплики, може би излизане на още информации, не само от страна господин на президента към управляващите, и от други страни ще излизат. Аз очаквам да продължи това излизане, вадене на компромати непрекъснато и опити да бъде подкопано това управление, което още не се е състояло, между другото. Съгласна ли сте, госпожо Казакова? Интересното е, че отново се заговори за някакъв мини-преход, който обаче отново да бъде извършен директно от лицата, които са участвали в функционирането на институциите преди началото на този преход, което е нещо наистина така парадоксално, интересно да бъде коментирано, защото и така основният български преход също бива извършвано от политическите лица, които участват и в предходния режим, под който управлява на страната. Това по дефиниция винаги води до адаптация на институциите спрямо интересите на ръководещата върхушка. И това е нещо, за което българските граждани трябва да бъдат много осторожни, защото това се нарича обединение на широки социални кръгове, а всъщност може да става въпрос за сътрудничество между хора с до вчера напълно така противопоставящи се един на друг. Господин Вълчев, това ли е проблема? Ние тъкмо си мислихме, че сме минали прехода. Христо Иванов каза, че имаме нужда от нов преход. Сме в постоянно желание за промяна. Ако се спомняте на времето, и Бойко Борисов дойде на власт с идеята да прави такъв преход. Така е, аз съм съгласен, че ситуацията не е идеална, но видяхме поредицата от избори и ни показват, че тя няма политически да се промени. От тази гледна точка, с тези ресурси, с тази реалност, която имаме, ми се струва, че това е варианта. Друг вариант не виждам в момента, който да е реализуем. Благодаря ви. И в края, господин Вълчев, ДПС как смятате, че ще гласува? Още нямат решение? По-скоро ми се струва, че за правителството няма да го подкрепят, но така или иначе видяхме, че започна един разговор и едно очакване за подкрепа за съдебната реформа. Да, благодаря ви и на двама ви. Павел Вълчев, Мария Матеева Казакова.